Ако утре дойдеш с мене, ще можем да свършим още повече работа. Гледай. О, ако знаеш аз колко работа имам утре... Добре, знаеш колко мразя боклуци? Именно. Затова двамата ще ги изчистим. Ето, имам и подарък за тебе. Гледай. Добре, да, обаче аз не си хвърлям боклуците извън кошчетата и не мога да се занимавам с това да чиста на другите хора. Всички така говорят, всички така мислят и виж какво е състоянието на градинки. Мизерия. Добре, идвам. Браво, ще свършим нещо хубаво. Сис, на тебе ли ти маха? Не, да тръгвам. Как е? Размисли ли имаш нужда от още? Ади. Това е истината. Живея сама, не работи за никой. Еди, много си зле, бе. То безобраза ще пречукам и ще изфърля в някоя кофа. Моля ви, пуснете ме. Що не ти вярвам? Що не ти вярвам? И пък да не проверя, Виж колко е хубаво, Нищо не знам. Извинявай за момент. Извинявай. Сега ще дойда. Как е моето момиче? Здравей, как си? Странно, че питаш. Просто го исках да те чуя. Нещо спешно ли? Не. Всичко е наред. Да, мога ли да се обада малко по-късно? Да, разбира се. Сигурно си заед. Да, имам една дама. Доста неприятен клиент. Трябва да се погрижа. Добре. Скоро. Съжалявам, госпожо, нямаме места. Аз съм с резервация. На чие име? Берлински. Герман Берлински. Имаме изискване към дрес-кода. Моля? Не сте го спазила. Какво, няма да ме пуснете ли? Шефът ви знае ли какво правите? Искате ли аз да му обясня? Както желаете. Веднага ще го повикам. 371. Имаме малък проблем. Малък проблем? Аз ли съм малък проблем? За теб съм сериозен проблем. Мога да повярвам. Добър вечер. Добър вечер. Всичко е наред. Вие ли сте управител? Съжалявам за забавянето, но служителят си вършеше работата. Какво скапания дрес-код? Какъв е проблема? Нали съм си взела парите? Винаги изискваме лилав цвят в облеклото при първо посещение. Просто забравих. Това е скритата парола. Наясно съм. Ето. Така е по-добре. Заповядайте, моля. Мазах и от бой, тя продължава си дрънка нейното. Мислиш, че прикрива някой? 100%. Ако беше невинна, до сега ще да припаднала. Крие нещо, кучката. Пратих момчета да проверят и нейния апартамент. Това добре. Виж, кога става, почвам да я режа, да знаеш. Чакай. Пробвай първо с това. Какво е това? Нищо. Просто интересно четиво.
Къде си бе, моето момиче?